Здравейте! Днес сме с Светлозар Темелков, който е един от отличниците на випуск 2026 на професионалната гимназия по механотехникум Цветан Лазаров. Идеята на инициативата е признание за труда, който е постигнал през годината Светлозар. Стефанов Моторс, като организатор на инициативата, ще осигури чисто нов автомобил, с който той ще отиде на бала си. Ще му зададем няколко въпроса, за да разберем какви са неговите очаквания за предстоящото събитие. Как ти звучи идеята да отидеш с чисто нов Lincoln Co на бала си? Звучи ми доста забавно, съмняваме да има някаква подобна кола там. Като цяло се надявам всичко да е както трябва. Какво ти мина през ума, когато разбра за тази възможност? В началото се зачудих, викам си сега да участвам ли в това, обаче като се сетих, че нямам возило, пък в същото време може е така просто за да се покажа, реших да участвам. Как си представяш момента, в който ще видиш автомобила за първи път? Бая голямо вълнение ще е, но също и облегчение, понеже най-накрая ще отида на бал и ще купонясвам. Стига толкова изпити все пак. Ако трябва да опишеш вечерта на бала с една емоция, каква би била тя? Сигурно ще се мине през много емоции, обаче надявам се най-вече да са забавни и весели емоциите. И последният въпрос, който ще ти задам днес. Струва ли си усилието и какъв съвет би искал да дадеш на твоите съученици? Усилието, каквото и да е, винаги си заслужава. За съвет да се забавляват. Светлозаре, искам да ти пожелая успешен път в живота, едно страхотно изкарване на бала от мен и от екипа на Стефанов Моторс. Благодаря много.